помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Мисля, че един добър мач за нас. Една категорична победа. Аз още след мача с Локомотив София казах, че отбора вече навлиза в нужната форма. Надявам се така да продължаваме за напред, да вдигаме оборотите и може би така трябва да бъдем по-настоятелни в крайната фаза, именно пред гола. Там, както срещу Локомотив София създадохме много голови положения, така и днес. Може би двойно повече, отколкото мача с Локомотив. Може би така по-голяма концентрация в крайната фаза, ще имаме да се поздравим с двоен по-добър резултат, отколкото този. Но и на това сме доволни. Мисля, че от следващата седмица ще започне тренировки. Гърсееш също от понеделник и надявам се на мача с Локомотив Пловдив вече да ги имаме двамата на линия. За да имаме по-голяма вариативност, както в средата на терена сега в момента и имаме тази вариативност с така присъствие на Емил Гагоров, така и с присъствие на Гърсееш и на Ней, да имаме по-голяма вариативност в взема плана, за да имаме процес на играта. Да варираме, да променяме схемата на игра и така нататък. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.